Месеци след като учени от Лионския университет разкриха специално за календар как създават мини черен дроб и части от мозък и панкреас с помощта на стволови клетки, медицината вече дава и нови възможности. Има ли доказано успешно лечение с стволови клетки и как можем да застраховаме децата си срещу опасни болести? Вижте в следващия репортаж. Над 2000 български семейства вече съхраняват стволови клетки от пъпната връв на децата си в тъканни банки, сочи статистиката. Сергей Аврамов и съпругата му решили така да застраховат и двете си деца. Едното родено едва преди 2 дни. Въпреки че в семейството няма наследствени болести. Ние вярваме в развитието на медицината на нашето семейство и може би някой ден след 20, след 30 години би било възможно да се изграждат органи за нашите деца. Стволовите клетки се съхраняват в тъканни банки за срок от 20 години. За разлика от клетките, взети от ембрион или от друг вид тъкан, тези от пъпна връв са единствените без странични ефекти. Единственият момент на взимане на стволовите клетки е процеса на раждането. Така че изпуснали се той, за съжаление, няма как да се съберат стволовите клетки. Въпреки това, практиката показва, че клетки от пъпната връв на бебе успешно са използвани и при негови близки роднини. За сега онкохематологичните заболявания и диабетът са сред болестите, при които този вид клетки имат вече доказан ефект. Резултатите са позитивни. При едно от децата е използвана проба за негово братче. Цитирам случай в Испания. От 2006 насам доста вече върнати проби, около 20 проби, които са върнати и проведено успешно лечение. Тоест детето оздравява? Детето оздравява. Клиничните тестове отчитат подобрение при деца с церебрална парализа. Все още експериментално е и лечението с стволови клетки на мозъчни и сърдечно-съдови заболявания.